който съм израснал, това е моята среда, това са хората, които познавам. Призвам сега романа, който ще публикувам, се казва Софийски дует и то до някаква степен е посветен на София. Аз много оценявам при това, че пътувам, чехов на планина, на море и така нататък. В същото време, не мисля, че града е нещо така демонично лошо и така нататък. Защото, не знам, тук се случват доти неща. Когато изобщо повечето литература излиза в някакъв тираж от 1000 бройки първоначално. Ти трябва си идеята, че по-скоро го правиш за себе си, отколкото за някаква печалба. То е ясно, че като си писател на мозъка, позволи да си купиш яхта, е примерно да живееш някакъв такъв нормален живот и да се чувстваш щастлив от това, което правиш. Защото не знам, за мен това е най-важното. Не знам, че... Окей, аз пиша, защото се чувствам щастлив от това, че пиша. Че да се занимавам с това. Една книга преди да стане класика, тя е много важна с това, защо изобщо се появява в това време, в смисъл, защо бива написана, издадена, да кажем. Има доста така готина съвременна литература, още хора не достигат до нея, тъй като има едно клише, че съвременната българска литература не е добра, че тя е скучна. Владислав Христов, една много готина книга, която с кратки неща, той така пише по... така вдъхновено от източната традиция, едни доста по-кратки неща. Георги Рубче, много важен съвременен български поет. Милен Русов, тъй като тази книга миналата година беше публикувана в Щатите. Мисля, че в Чикаго Таймс беше влязла в хрониката, която е с най-интересни първи изречения на книгата, тъй като тя започва, няма нищо по-естествено от това да мразиш природата. Две книги, тъй като по някакъв начин те са свързани. Виктор Пасков е доста известен писател. Красимир Дамянов също, той вече живее в Барселона. Те са били една така много интересна двойка, те взаимно са си редактирали нещата. Виктор Пасков, за съжаление, вече не е между живите, обаче Красимир Дамянов има един проект, който е така за една трилогия и заобщо за целия му живот. Първата книга е Дневникът на една препоруда, в която разказва още ето за това как е станал писател. Той в момента има една втора книга, която е посветена изключително на Виктор Пасков, с който са били много свързани, която според мен ще е много интересна някой ден, когато излезе. Също не знам, да кажем, мисля, че този сборник е един от най-добрите неща на Богдан Русев. Ако трябва да сегнем примерно това, което се нарича лайфстайл литература. Тук е избомбена една страна с стихотворение, с част от стихотворение на Ясен Василев, шаблон. Аз предимно съм сюжетен автор. Това до някаква степен е конвенционално и традиционно, обаче аз съм си го приел, аз дори като поет съм така сюжетен. На мен мозъка ми функционира по този начин. Писането е едно нещо, което трябва, ако се занимаваш с него, трябва да го правиш възможно най-често. Да се поддържаш малко тъпо казано ни във форма. Аз лично в такива периоди, в които по-скоро мога да се кажа, че няма вдъхновение, тогава си редактирам смисъл. Тогава фащам и редактирам всички разкази, които съм написал, предпочитам стихотворението там, те знам, махам думи, добавям думи. То си е така. Дали човекът се занимава с мисловна дейност, малко за цикли, аз това приемам свиране на някакви инструменти, жонглирам. И с музика съм се занимавал и имах един период, в който свирих в една група и писах. И в един момент просто си казах, добре, ти къв си смисъл сега, писател ли си или си музикант? И реших, смисъл, аз съм писател, от тогава не съм свирил с група. Свира примерно на джем сешън и така нататък, обаче с група не, защото много временко, да кажем. В крайна сметка всичко и борба за времето, смисъл. Театър е свят, който навлизам сега в този момент. Да кажем пиесата, която беше поставена в Ню Йорк. Мислих, че какво пък, смисъл, знам там, че има някакъв фестивал, превеждам пиесата, пращам и това, смисъл, оттам нататък каквото стане, стане. Режисьор, който режисира четването, хареса и след това постави. И си беше някакво обучение, нали, да видиш нещото си в абсолютно различна среда. Американците са до така степен организирани, че, да кажем, на ниво театър, немците постоянно говорят за това колко по-организирани са американците от тях, което мога да кажа много. Там се работи абсолютно леко, абсолютно концентрирано.
това е хубаво и също време има своите отрицателни черти. Не знам, аз примерно мисля, че бихме могли българите да бъдем малко по-позитивни и организирани. В същото време не мисля, че трябва да се плъзваме до края в тази крайност, тъй като цялото това отношение при американците има и много големи минуси. А на мен ми прави едно от нещата, които ми прави най-голямо впечатление. Една от актрисите, които участва в полиция, тя преподава също така, мисля, че в Нью-Йоркския университет от време преподава актьорско майсторство и всъщност и режисура освен това. Нейната гледна точка беше мен умръзна вече Шекспир, Чехов и така нататък. В крайна сметка толкова много Чехов и Шекспир се прави. Това съм го гледал вече 1000 пъти. И възоснова на това разказва следната история, как нали някаква нейна студентка трябва да ѝ разказва някаква идея за това, примерно как мога да направи чисто примерно да кажем 33 на Чехов. И нали, и тя вътрешно си казва, добре, това съм гледал 92-а година, примерно еди къде си в щатите. Нали, това вече е правено. В същото време обаче, тъй като в Америка това е, хората са много възпитани до някаква крайна степен, в смисъл, наистина крайна. В същото време, нали, нещо вътре и казва, нали, тя така е възпитана, тя не може да й каже, това вече е правено, това не е нищо ново, измисли нещо друго. Което, принципно, не мисля, че е продуктивно. Ние, колкото и големи сме критикари, в това има някакъв... Има нещо продуктивно в това. Има едно младо поколение, примерно, Асоциацията за свободен театър. Има така, има вече, що го е независим театър, колкото и да му е трудно съществува поради някакви законови наредици. Примерно в театър в самия процес е много интересно, нали, как хората си общуват, как работят заедно. Като се занимаваш с това, ти се чувстваш отговорен пред себе си. Аз ако не съм написал, ето примерно днеска съм нервен, защото днеска не съм редактирал абсолютно нищо. И знам, че най-вероятно няма да имам време да редактирам. А имам ръкопис за предаване след 2 месеца. И то е някакво такова нещо, което постоянно те чувърка, че не си си свършил работата. И в това отношение най-добре е да си стане човек сутринта, да си 2-3 часа да седне и оттам нататък вече каквото и да прави, ти знаеш. Аз съм си свършил, нали, това, което е най-важното нещо за мен за деня. Преди около 3 години мисля, че съм един колега, който работеше в хостела, той се казва Добомир Цветков. Си казах, но защо не почнем да правим някакво четене тук. Като се чудихме, нали, какво да, и решихме, че това ще е такова четене, на което всеки може да чете, на което, нали, не искаме да налагаме нашата гледна точка, да кажем, за литературата. То първо беше на всеки 2 седмици, сега след това се измести по-скоро веднъж в месеца, защото малко не е добре да е прекалено често, защото ако е прекалено често и хората някак си свикват с него и става някакво поредното нещо. И в общи линии така се роди, Добри измисли името, което е много яко според мен без призорите в неделя. Тъй като знаехме, че искаме да правим неделно четане. Неделята е такъв ден, дето дори ако е хубаво времето, примерно ако излезеш, има някакъв голям шанс, като звъниш на приятелите и всеки ти каже, бе, неделя, на мен не ми седи, изискам седи вкъщи и си починал. Или вечер някакво по-спокойно, затова така се роди това заглавие без призорите в неделя. Четена пиеса, разкази, есеистика, поезия най-много, пътеписи са четени, всякакви неща просто както стане. И това е интересно, защото всеки път е различно. Ви живеем във време на глобализация, така на малко уеднаквяване, или колкото и да се стремим към някаква общност, пак си оставаме българи. И това в крайна сметка има нещо хубаво. Ние сме заедно и все пак всеки вътре в него си носи своята идентичност. Ами аз лично си стоя в България. В смисъл, ходил съм в чужбина, не знам, пътувал съм, ето сега ходих в щатите, а от друга страна, лично на мен като отидох в чужбина и не знам, примерно като бях 5 месеца в Германия, по някакъв начин ми липсва, бе. В смисъл, окей, може би аз съм слаб, може би, не знам, просто по някакъв начин се свързвам с този, чувствам се свързан с този свят. Описването комуникация с езиковата среда, в смисъл, моята езикова среда е тук. Аз знам, че ако емигрирам, ще загубя между 10 и 20 години, за да мога да почна да се изразявам на един друг език. Писаното през годините прекалено много било идеологизирано и музи, вдъхновени и така нататък. То в крайна сметка пак се свързва до това да
да работиш. За мен писането е по-скоро работа над себе си. Аз искам се занимавам с това. В смисъл, на мен идеалното ми цел е някой ден, ако имам възможност да се прехранвам от това. Така че, в смисъл, за мен това е важно.